Нов ъгъл на камерата, напишете долу в коментарите дали ви харесва, ми харесва, че има или лаво и оранжево, така че да. Здравейте на всички, днес ще си говорим за Нарат клана от Наруто. Нарат ли казах? Нарат. Тук искам Абакаро да добавя един плод нар. Та днес ще си говорим за Нара клана, а именно кланът на Шикамаро. Миналия път говорихме за Бораме клана и не беше окей да ядете докато гледате видеото, но сега можете съвсем спокойно. Така че напишете долу в коментарите какво хапвате докато гледате това видео. Нара клана е един от най-разпознаваемите и уважаваните кланове в Коноха, но не сме сигурни дали са част от Коноха още от самото начало. Това е символът на клана, но имат по-простен символ, който изглежда ето така и той се носи от Шикамаро и от Шикадай в Боруто ерата. Знаем, че Нара клана участва минимум във втората и в третата Шиноби война, защото Шикако, бащата на Шикамаро, се познава с Цунаде, когато тя се връща в Коноха, а тя напуска Коноха някъде след третата Шиноби война. Естествено, Нара клана са известни най-вече с тяхната комбинация заедно с Акимичи клана и Яманака клана, а именно Инушикачо формацията. Инушикачо е комбинация от 3 нинджи от тези кланове, които правят общи техники заедно. Както знаем, Акимичи клана може да се оголемява, Яманака клана може да превзема противници като им влиза в съзнанието и Нара клана може да контролира сенки. Сега, за разлика от Яманака и Акимичи клана, Нара клана всъщност има голяма част в историята, главно заради Шикамаро, и в момента Шикамаро има ключова роля в Боруто, за която ще стигнем малко по-късно в видеото. Да започнем с отличаващите неща на Нара клана. На първо място имаме този стил на прическа с опашката нагоре, която не се вижда само при Шикамаро и при баща му, а и при други членове на Нара клана. Нямаме много обяснение защо го правят, просто си е техен стил. Другото нещо, което смятам, че хората забравят, е, че Нара клана има силна връзка с медицината и с елените. Точно така, ако помните, когато Шикамаро победи Хидан, го победи в една гора, но тази гора беше специална. Това е Нара гората, пълна с елени. В тази гора може да влизат само хора от Нара клана или чужди хора, които имат позволение от Нара клана. Ако влезеш без позволение и не си от Нара клана, елените ще те нападнат. И това звучи като нещо супер странно. Как Кишимото би могъл да се сети? Ами ако ви кажа, че в Япония има град на име Нара в област Нара и в този град има елени, които се разхождат из града, ами ако ви кажа, че този град всъщност е бил столица на Япония по едно време, знам, и аз не го очаквах, звучи супер странно, но ето ви няколко снимки как елените се разхождат и се срещат с хора и са дружелюбни. Естествено, трябва да говорим и за тяхната специална техника, която е свързана с сенките, а именно Shadow Paralysis Jutsuто. Истината е, че не съм сигурен дали официалното име е Shadow Paralysis, мисля, че най-официалното име е Shadow Bind Jutsuto и Shadow Imitation Jutsuto. Shadow Bind Jutsuto е също като Shadow Imitation Jutsuto, просто хващаш някой със сянка и той не може да мърда. Първоначално тази техника е направена с цел да хващат елените и да взимат рогата им, защото от тях правят специални лекарства. Също така е споменавано на няколко пъти, че Нара клана имат много рецепти за лекарства, като едно от тези лекарства са специалните хапчета, които Акимичи клана има. И също така Цунада използва именно тези рога от елени, когато излекува Рок Ли в първа част. По някое време, след като Орочимаро напуска Коноха, Нара клана превръща Shadow Bind техниката, която просто запечатва противник на едно място, в техника, която може да накара противника да се движи както ти поискаш и се превръща в Shadow Imitation техниката. Знаем, че това се случва след като Орочимаро напуска Коноха, защото когато звуковите нинджи идват да нападнат Коноха, те не са запознати, че това може да прави техниката. Естествено, такава техника би имала някакви проблеми. Например, ако фанеш противник и той държи коная си от дясната страна и ти държиш коная си от дясната страна, ако извадиш твоя кона и го хвърлиш към него, той също ще хвърли и двамата ще умрете. Затова Нара клана нарочно държи своите шурикени и конаи на различни места от обикновените нинджи, за да може да ги изненадва в такъв случай. Така Нара члена да извади шурикен, докато противника да не вади шурикен. Абе, разбрахте. Тази техника също има лимити. Не можеш да разтеглиш твоята сянка по-дълго, отколкото всъщност е. Може да я направиш изключително тънка и да стигне много надалече, но не можеш да я направиш по-голяма като площ. Също така сянката ти може да се движи свободно в други сенки. Един вид, ако аз съм тук и вие сте там и моята сянка не стига, но между нас има сянка на дърво, моята сянка може да мине през тази сянка на дърво и да се удължи до вас. Да, знам, гениално ги обяснявам нещата. Това го виждаме най-добре по време на чуйни изпитите, когато Шикамаро се бие с Темари и чака слънцето да залезе една идея повече, за да може сянката от стената да стане по-висока и неговата сянка да стига по-далече. И когато Темари се усеща и се дърпа, той използва дупка под земята, която изцяло е сянка, за да може да удължи своята техника още повече. И също така мисля, че пусна един балон, който да му направи едно кръгче сянка, както и да е. И тук идва въпроса, който много от вас си задавали. Може ли тогава тази техника да бъде използвана през нощта или в някоя напълно тъмна стая и така да хванеш всички? Не. В Шикамаро Хиден романа е описано, че техниката не работи в пълна тъмнина, защото все пак трябва да имаш някаква сянка, която да контролираш. Тук ми беше интересно, защото знаем, че това да контролираш сянката и да поддържаш противника ти под влиянието ти отнема много чакра. Така че си чудя, ако някой с супер много чакра може да научи тази техника, възможно ли е в пълната тъмнина да го използва, защото ще може да контролира всичко в тази пълна тъмнина. Това според мен би било интересно да се разгледа в бъдеще, но в Шикамаро Хиден е казано, че не може или поне, че не е виждано до сега. Самият човек, който използва техниката,
усеща, ако залови сянката на противник, но няма нужда да го вижда директно с очите си. Ако противника бъде хванат в тази техника, както вече казахме, ако е достатъчно силен или ако човека, който използва техниката, е достатъчно отслабен, той може да се съпротивли и да щупи техниката. Затова се пораждат множество други техники, като шурикен техниката, където Шикамаро хвърля шурикен в сянката на противник и това активира Shadow Paralysis джутството, или техниката, която пуска ръце с сенки, които могат да задушат противник, което той използва срещу Таюя. И естествено, както знаем, самата техника изисква супер много чакра, защото Шикамаро дори в Шипуден можеше да я поддържа само за 5 минути. Смятам, че точно такава техника е идеална за героите, които са Шикамаро и Шикако, а именно стратези, които могат да правят различни планове, и смятам, че тази техника беше използвана много добре в поредицата. Като цяло смятам, че Нара клана е един от страничните кланове, който се е развил доста добре извън главните герои. Имаме история, имаме нещо, което ги прави уникални с селените, имаме интересна техника, която е използвана по специален начин, с правилните герои, с замисъл, защото са стратези и техниката им допринася за това. Естествено, няма как да минем без да говорим за главния човек от Нара клана, а именно Шикамаро. Сега от много време искам да направя профил на Шикамаро и най-вероятно това ще очаквате скоро да излезе, но накратко искам да кажа колко много харесвам този герой. Колкото повече четем Боруто мангата, толкова повече почвам да осъзнавам колко добре написан герой е Шикамаро, защото той е част от поредицата още от малкото Наруто, още от Чунин изпитите. И с времето, макар и да бъде страничен герой, както много други герои, като Киба, Шино, Чоджи, Хината дори, той някак си винаги имал някакво развитие, което бавно, но славно се е случвало. Например, Неджи има цели арки, където никъде не го виждаме, докато Шикамаро някак си винаги се появява по някакъв начин или разбираме, че нещо се е случило. Естествено, има развитието си в Чунин изпитите, където решава, че трябва да поеме отговорност, защото вече е Чунин и го виждаме колко е мързелив и не му се занимава с нищо, и он е момент, в който спира всичките звукови нинджи и казва: искам да бъда просто облак, а не да бъда някаква велика нинджа. Иронично сега, като се сетим какво се случва в Боруто мангата. И след това имаш Саске Retrieval Mission, където той вече трябва да поеме тази отговорност и се сблъска с провала си като първата си мисия като Чунин. И там имаме, нали, разговора му с Темари и това как тя му обяснява, че не трябва да реве, защото не е така правилно, ако си лидер, и той възмъжава и Шикако му казва: браво, вече си мъж, за щастие всички оцеляват, и той казва, че никога повече няма да провали мисия, нали, се насълзява. Много хубави моменти има Шикамаро в малкото Наруто. След това в Шипуден естествено имаме цялата история с Асума, която няма да преговарям сега, ще оставим за профила. Но Асума е много добра арка за Шикамаро. Също така е един от малкото странични герои, който успява да победи един от Акацки членовете. Другият такъв герой, ако не се лъжа, е Конохамаро, който успява да победи една от пътеките на Пейн, но Шикамаро е единственият, който успява да победи цялостно член на Акацки сам. И във войната естествено играе много ключова роля като стратег и имаме много развитие с това, че баща му умира. Спойлер за нещо, което се е случило преди 13 години в анимето. Сега тук ще има спойлери за Боруто мангата. Ако искате ги пропуснете, скипнете до тази минута. А ако искате да наваксате с Боруто мангата, наскоро качихме час и половина клип, където преговаряме последните 12 глави от мангата. Повярвайте ми, това е най-краткото, което можехме да го направим, но си заслужава. Та в Боруто мангата Шикамаро става Хокаге и е вече 8-ият Хокаге. Шикамаро още във войната казва, че иска да бъде помощник на Наруто и да го помага и да го следва, и също така не съм сигурен кога точно в поредицата. Мисля, че по време на Пейн атаката някой каза на Шикамаро, че той би направил много добро Хокаге. Така че цялото това развитие от някой, който е супер безотговорен и супер мързелив като Шикамаро в малкото Наруто, до някой, който буквално върти селото и е Хокагето в момента, е много готин прогрес. Също така в много от романите се говори за Шикамаро и за това как той е помагал на Какаши и за това да върши неща с другите села, но ще стигнем до това по-късно. И все пак е бил помощник на две Хокагета преди това. В смисъл, ако беше безотговорен, нямаше да я помага на две Хокагета. И сега да започнем с фън факти за Нара клана. Всъщност първата поява на целия символ на Нара клана се случва чак в глава 190, което е много по-рано, отколкото символите на Яманака и Акимичи клана. Глава 190, ако не се лъжа, е някъде по време на Саске Retrieval арката, така че е много по-късно, отколкото очаквах. И също така, знаехте ли, че Ино Шикачо всъщност идва от игра с карти? Точно така, Ханафуда картите в Япония всъщност имат комбинация, която се казва Ино Шикачо. Ще ви изложа точно как се играе играта, но някаква комбинация има, която се случва с три карти Ино, Шика и Чо, и оттам е дошла идеята за комбинацията на трите клана. Та на последно място искам да ви разкажа една кратка история от Гара Хиден романа, който между другото, доколкото знам, не е адаптиран по никакъв начин. В Гара Хиден романа накратко се разказва за някаква жена, която трябва да бъде омъжена за Гара, но тя е влюбена в друг мъж. И накрая на романа двамата мъж и жена са представени пред Гара и той може да ги убие, нали? Никой няма да разбере, може да ги покрие, но той решава да ги пощади и за да измъкне жената от уредения и брак, я изпраща в Коноха и с помощта на Шикамаро, този мъж и тази жена стават част от Нара клана с нови самоличности. Да, интересна история, не съм чел никога Гара романа, запознах се супер кратко с тази история, така че ако искате по-дълбоко видео за точно този роман, който не е адаптиран, напишете долу в коментарите. Благодаря страшно много на членовете и благодаря на вас, че останахте до края на клипа. Ако искате още клипове за кланове
кланове, има ето тук плейлист, а ето тук има някое рандъм видео. Ще се видим следващия път. Чао, чао. Между другото, този сетъп много ми харесва, защото има оранжевото или лавото, като да булгерниш нови. И си мислех, слушай, мислех си. Ей тая врата, ако я махна, ей тук това рафче, мога да го напълня с някакви игорки, манги и работи.